Възможността и таланта на голямата оперна певица Илка Попова. Цветя от президента на Република България Георги Първанов. Председателя на Република България Сергей Станишев. Цветя и поздравителен адрес от Националния център за музика и танци при Министерство на културата. Организаторите и участниците на юбилейното честване 100 години от рождението на Илка Попова. Уважаеми госпожи и господа, в историята на българската музикална култура има дати и събития от изключителна важност за нейното изграждане и развитие. Има имена, символи, оставили неизличима диря в националното културно наследство. Едно от тях е това на незабравимата Илка Попова, чиято 100 годишнина от рождението отбелязваме днес с почет и уважение. Името на Илка Попова е синоним на забележително вокално майсторство, съчетано с непосредствен и богат темперамент и внушително артистично присъствие, довели до върховни постижения в областта на оперния театър. Незабравими остават нейните роли, силно въздействащи с качествата си на високостойностни образци в този музикално-сценичен жанр. Днес почитаме една от най-големите български оперни певици. Създадените от нея образи на графинята в Дама Пика, Амнерис Фаида, Кармен в едноименната опера, Азучена в Трубадур, Далила, Самсон и Далила и други оставят трайни следи в развитието не само на българското музикално-сценично изпълнителско изкуство, но остават в историята на такива театри като Гранд Опера Париж, Миланската Ласкала, Оперният театър Бордо и много други. Работила съвместно с такива имена като Джили, Скипа, Лоури Волпи, Серафин, Тосканини, Маринуци и други, името на Илка Попова се нарежда в редицата на най-достойните и видни представители на световния оперен небосклон. Уважаеми госпожи и господа, за Национален център за музика и танц при Министерството на културата е чест да бъде патрон на това юбилейно честване. Позволете ми да поднеса своите приветствия към всички, които участваха в подготовката и реализацията на този концерт, с който България може да се гордее. А това е най-голямото доказателство, че името и делото на Илка Попова не са забравени. Антонина Бонева, директор на Националния център за музика и танц при Министерство на културата. Сърдечно благодарим на всички колеги, приятели и съмишленици, с чието неоценима помощ почетахме 100 годишнината от рождението на една велика българка. Специални благодарности на маестро Хинчев, Никола Николов, Христина Ангелакова, Александрина Милчева, Ивайло Гюров, Светомир Парапанов, Кирил Манолов, Радостин Чумаков, Жеклин Марианова и Богомил Манчев. На всички солисти, на колектива и ръководството на Софийската опера, на оркестър FM Classic, на ръководството на Българската национална телевизия, на TEL Media, на Risk Engineering AD. Цветя от SCES.
Yeah.